Планетата Земя е висше живо същество. Тя е номи планета. Това означава, че тя може да изчиства сама своите енергийни тела. Също така, тя може да се пренесе по пряк енергиен път към галактиката Андромеда, когато няма възможност Млечният път да продължи своята еволюция. Земята обича всички биологични видове, които съществуват на нея. Съвременното образование пропуска тази важна информация и много малко народи и много малко хора изграждат в себе си свещено отношение, съзнателна свързаност и чувство за благодарност към нашата планета. Това води до пропускане на възможност за енергийно хармонизиране с Майката Земя. За тези, при които отсъства такъв енергиен синхрон, ще се получи отделяне от нея през следващите десетилетия. В ученията за свободата, Катара и Танта Яра, Ашаяна говори за историята на цялата мултиизмерна Вселена и по какъв начин историята на Земята е свързана с нея, каква е мисията й и важната роля на човечеството като пазители на планетата, а на следващ етап и пазители на галактиката. От самото си създаване Земята е била обект на нападения и желана цел за много антихристови раси, които наричаме паднали. Тяхното отношение към планетата и всички биологични видове на нея е изключително консуматорско. Тези паднали раси водят битки помежду си, чрез свои марионетни лидери на водещи политически, дипломатически, религиозни и икономически позиции. Много често самите обществени лидери не са наясно какво, а още по-малко кой е тяхната движеща сила. Независимо от техните негативни действия, Земята е пазена от Съюза на пазителите. Те защитават енергийната цялост на нашата планета. В последните 15 години те активират специални енергийни системи, които са част от земния темплар. Тези системи се наричат Алхъмбра катедрални комплекси. Нашата планета е избрала вече да включи своя номи потенциал. Избрала е повече да не бъде под контрола на паднали същества и да поеме път на възнасяне. Този процес на възнасяне е план Б, т.е. не е класическият процес на преминаване от първа към втора хармонична Вселена, от първите три измерения към четвърто, пето и шесто. Ние се намираме на планета, която осъществява така нареченото край-стар възнасяне. Това е директно преминаване към средните и вътрешните нива на Божественото сътворение, отвъд 12-те измерения. Това може да се случи с Земята, именно защото е номи планета. Всички хора, които желаят да живеят в светлата, кристик реалност на Земята, в която има любов и сътрудничество, вместо омраза и борба за оцеляване, могат да се научат да се свързват по-добре с планетата и да извършват процес на земно синхронизиране. За всички, които желаете да научите повече за тези необикновени и важни процеси, можете да се запознаете с записите, въведени в Катара, и да сте част от семинара ни в София на 25 и 26 октомври с наименование Планетата Земя и ние.